Добър ден, уважаеми зрители! Отново сме в студиото на предаването LiveScore по Спортал ТВ. Както обикновено ще си говорим за футбол, за много футбол, но този път няма да се занимаваме с простотиите от българските терени. Решихме да сменим темата. В следващите няколко седмици футболният свят ще се занимава и вече се занимава с едно от най-големите или може би най-голямото дерби на съвременния футбол, дербито между Реал и Барселона. Снощи на стадиона в Мадрид, на Сантьяго Бернабеу, двата тима завършиха при резултат 1-1 в матч от първенството на Испания. Ще си говорим много с двама наши гости, двама човека, които наистина са изстрадали този двубой, който прикова вниманието на милиони зрители. Ще си говорим, разбира се, и за залози, ще си припомним и за българското участие в тези дербита, но нека преди това да видим какво се случи снощи на Бернабеу. Искрено завиждам на този фен, който е качил в интернет това клипче от мобилния си телефон. Фена, който е бил снощи на Бернабеу. Каквото и да е, преживяването на такъв матч наистина е изключително. Ще ви припомня, уважаеми зрители, че може да задавате вашите въпроси в нашия чат. Виждам, че сте изключително активни. Можете да използвате ефирния телефон 980 50 62.
всеки, който иска да се включи по темата Реал Мадрид Барселона и по всякакви други футболни и не само футболни теми, може да се обади на ефирния ни телефон. Аз казвам добре дошли в студиото на Георги Христов, съпредседател на фен-клуба на Реал Мадрид в България, и на Иван Каварджиков, който е председател на фен-клуба на Барселона в България. До мен е колегата, специалиста по испански футбол с портал Сашо Димитров. Здравейте. Благодаря ти, че съгласи да ми помогнеш, защото чак толкова голям специалист по испански футбол не съм. Но затова по-нататъка, всеки един от нас, разбира се, си имам пристрастие. Какво видяхте с нощи този матч? Какво впечатление оставя вас? Нека първо представител на домакините вземе думата. Значи видях два отбора, които наистина може би за мен лично са в момента на топ ниво в Европа, да не кажа в света. Изключително подготвени, мотивирани, независимо, че хипотетично вече титлата в Испания почти е приключила към единия, но доста мотивирани излязаха и не само за чест се излезе в този двубой. Престиж, все пак Ел Класико винаги си Ел Класико, независимо кой, как е в класирането и така нататък. И се видя, че всъщност, което мен лично много ме радва, дявола не е толкова черен. Дявола Барселона? Именно. Ивана? Ами, мисля, че видяхме един невероятен матч, въпреки предварителните прогнози, че едва ли не двата отбора ще се пазят, с оглед на предстоящите три срещи, които са на теория значително по-важни. Но се видя, че няма повече и по-малко важно класико. Беше страхотен, здрав матч, много нерви и много напрегнати моменти и пред двете врати. Страхотно се забавляхме. Може би трябва да припомним, уважаеми зрители, в сряда е финала за Купата на Краля, на Местая в Валенсия ще играят отново Реал и Барселона. След това следва полуфиналните двубои от Шампионската лига отново между тези два състава. Просто шоуто те първа предстои. Сашо, твоя коментар за това, което се случи с нощи? С нощи за мен видяхме един предпазлив матч, както всички очакваха. Барселона наложи териториално преимущество, Реал Мадрид игра по-прибрано на контратака. В крайна сметка се получи едно бойко реми с много нерви, което според мен на 80% решава титлата в полза на Барселона, но в същото време дава психологическо предимство на Реал Мадрид преди оставащите три сблъсъка. Психологическо. Аз говорихме с вас преди началото на предаването. Лично моето мнение е, че коза на Реал Мадрид е, аз не крия, че съм привърженик на Реал Мадрид и то от много години, е един човек от Португалия, менеджера бивши менеджер на Челси, треньора на Реал, бивши помощник треньор на Барселона. Човека, който прави разликата. Изобщо не оценявам качествата на Гвардиола, но той направи know фантастично. Но Жозе Мауриньо умее да прави от по-незначителни състави големи отбори. В смисъл, относително казано, по-незначителни състави. Ако ми позволиш, не бих се съгласил. Според мен Жозе Мауриньо в момента кара Реал Мадрид да играе като един малък отбор. Това е отбора с най-високия бюджет, с най-скъпата селекция, с най-високия престиж, клуб номер 1 на 20 век. Трябваше им победа в нощния матч, за да запазят интригата в първенството и въпреки това те просто излязаха да не загубят. Трима опорни халфа на Бернабеу, 20% притежание на топката. Това не е Реал Мадрид. Аз, ако бях фен на Реал Мадрид, бих се почувствал обиден и измамен от нещо такова. Но съгласиш ли това 5-0? Който и да е треньор, ще подходи по един малко по-различен. 5-0 беше нещо... Това беше изключение. По-скоро инцидентно. Реал Мадрид бяха длъжни да излязат много по-смело на собствения си стадион пред собствената си публика. Да, създадаха доста опасности пред нашата врата. Дори можеха и да спечелят, но мисля, че тактиката, която беше избрал Жозе Мауриньо, не подхожда на велик клуб като Реал Мадрид. По никакъв начин. Преди да дам думата на Жоро, ще помоля колегите да пуснат
да вървят репортажи от това 5-0 и да повторим отново това, което се случи с нощи на Бернабео, просто за да си припомняме и по-интересните моменти от преди няколко месеца и от снощи. Ти съгласен ли си с моето мнение за Жозе? Значи аз съм напълно съгласен с това мнение, защото Жозе за мен лично е разликата със съвременния футбол и предишния като виждания в треньорска професия. В никакъв случай не ми е най-големия фаворит, нито се прекланям, признавам си даже, че като беше в Челси, дори имаше неща, които ме дразниха в него, но безспорно в момента мисля, че той просто е номер едно като треньор и няма да се съглася и с Иван с това, което каза за тактиката, с която излязъл и така нататък. Значи, ако теглиме чертата, положенията за Реал бяха повече, независимо, че признавам си, сега на черното бяло не се казва и обратното, владението на топката на Барселона беше много по-голямо, но просто Реал имаха възможност да вкарат от доста положения, докато Барселона има доста по-малко и това е показател, че си е свършил работата с тази тактика. При положение, че имаш бързи крила тип Ди Мария и Роналдо, защо да не излезеш тази тактика? За мен лично, примерно, един Пике, Гладиола и така нататък, извинява се, Пуйол, са доста по-труднови при тия бързи крила и това му е единствения шанс. Де факто, не знам, това е моето виждане. Аз се съгласявам с него, че това 5-0 всъщност до някаква степен беше и причина, за мен лично пак ще кажа, неподготвените млади момчета, те все още реално не осъзнаваха как тежи тази дума Ел Класико върху тях. Говоря Кедира, Ди Мария, Юзил, нали, това са много талантливи, много млади момчета, които наистина имат бъдеще, но реално не бяха подготвени всъщност да го изпитат. Затова. Сашо, Жозе Мауриньо? Жозе Мауриньо безспорно е голям. Между другото те питат ти от кой отбор си в Испания? Мен ли ме питат? Да. Аз принципно симпатизирам на Барселона, на техния стил на игра, на философията, но същевременно се възхищавам и от величието на Реал Мадрид, отбор с голяма история и според мен с голямо бъдеще. Според мен Жозе Мауриньо се опитва да направи от Реал Мадрид отбор като Челси, с подобен начин на игра, точно срещу Барселона. А какво е твоето мнение? Добре, аз съм съгласен, че се опитва дали сходен стил да извади като игра, но всъщност тук важно е как ще подходи към противника. Всъщност ти скачаш според тоягата. В крайна сметка видяхме много примери за тая Барселона, която е в момента, която от няколко години е само готов отбор и Гладиола просто го направи. Дали му беше готов, дали той го направи, няма значение. Сега не искам това да се спирам. Барселона от няколко години е най-добрият отбор, няма какво да си кривиме душата на Европа, играят уникален футбол и всъщност вече това е начина на Мауриньо да се противопостави на тази хегемония по този начин и в крайна сметка береме плодове, нали така? Значи Барселона с нощи не победи, както всички фаворизираха, нали? Там вече се казваха по разни форуми и така нататък, пак разни гърмящи резултати. В никакъв случай аз не се свивам като малкото отборче, което, нали, видиш и спасило се не е паднал от Барселона. Значи да сме живи и здрави, ето, предстоят 3 битки, аз съм абсолютен оптимист с оглед на това с нощи, което видях, че Барселона въобще няма да има лесно в тия 3 битки. Уважаеми зрители, ще повторим отново репортажа от снощи. Виждам, че се дискутирате помежду си за двете дуспи. Имало ли е, нямало ли е? Ще повторим двете ситуации, разбира се. Иване, достигна ли Барселона своя апогей? Не мисля. Барселона се развива с всяка изминала Този състав, нямам предвид. Този състав Гвардиола малко по малко добавя по един нов елемент. Тази година беше Давид Вия, например, в нападение. И се вижда как стилът еволюира постепенно. С всяка изминала година отбора играе все по-добре и мисля, че е много далеч от тавана си.